Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Вписване в мемориалната стена на община Панагюрище, Градски исторически музей на академик архитект Благоя Сапунджиев. По предложението ни запознае Кристин Костадов, председател на постоянна комисия образование, култура, младежка дейност и спорт. Уважаеми господин Будуров, уважаеми господин Каменски, уважаеми господин Лалов, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми гости, уважаеми наследници на академик архитект Благоя Сапунджиев. Щастлив съм, че имам така честа и удоволствието да докладвам това предложение за вписване на господин Сапунджиев в мемориалната стена към исторически музей на град Панагюрище. Това е един безспорен авторитет и мисля, че присъждането на тази награда е абсолютно заслужено. Но преди да докладвам самото предложение, ще ви запозная с автобиографията на господин Сапунджиев. Академик архитект Благоя Сапунджиев е роден на 28 март 1930 г. в семейство на интелектуалци, майка учителка и баща адвокат. Има 3 братя и 1 сестра. Още 13 годишен сам изучава перфектно есперанто, а по-късно преподава в есперански курсове. Като ученик в прогимназията пише стихотворения под ръководството и наблюдението на бележития панагюрец Нели Горинов. През 1945 г. постъпва във военно училище в София като кадет. След това учи в първа мъжка гимназия. През 1955 г. завършва Московския архитектурен институт, а от 1958 г. е началник на декоростроителния отдел и художник-постановчик в студията за игрални филми Бояна. По-късно специализира в Германия, Бабелсберг, Тефа. След завършването си извежда отдела като първенец в филмопроизводството. Внедрява нови технологии и изпреварва декоростроенето в социалистическия лагер по това време. По-късно е назначен като главен архитект на студия за игрални филми Бояна. Прави възможно производството на игрални филми да се увеличи 2 пъти от предвидения капацитет на киноцентъра. Благоя Сапунджиев се налага като един от главните експерти в преговорите с чуждестранните кинематографии. Наред с организационната дейност, активно се включва в художественото творчество като художник-постановчик. Академик Сапунджиев се превръща в виден деятел в развитието на българското кино. Големият творчески принос на Благоя към културното наследство на България, както и към родния му град Панагюрище, се изразява в множество сценографии, картини и литературни произведения, създавани през целия му живот до достолетните му 90 години. През годините като сценограф е реализирал над 110 филмови и телевизионни сценографии, една от които е суперпродукцията Хан Аспарух, за която е награден. Реализирал е повече от 60 театрални, оперни и концертни постановки. Подготвил е 28 самостоятелни изложби, като негови творби се намират в редица български и европейски галерии и музеи – Париж, Барселона, Рим, Берлин, Прага, Варшава, Краков, Москва, Канада, Скопие, Панагюрище, Велико Търново, Пазарджик, Самоков и София. Автор е на 20 книги за деца и 18 стихосбирки за възрастни, голяма част от които вдъхновени и посветени на неговия роден град Панагюрище. Автор е на няколко реализирани сценария за телевизия и мултифилми. Неговите ескизи, бидейки ценни като картини, се намират в много европейски и български музеи. Години наред е художник-постановчик на монументалната пластична украса и на манифестациите в София и град Панагюрище по повод националните празници. Проектирал е реконструкцията на фасадата на читалище Виделина в Панагюрище, както и на други обществено значими сгради в града, включително и на стената на славата в исторически музей. По негова идея водещи в сценографията стават архитектите, а времето блестящо потвърждава тезата му. Избран е за член на постоянния архитектурен съвет към Съюза на архитектите в България. Проектира обществени и жилищни сгради, музеи, паметници и други. Бил е член на Съюза на филмовите дейци и Съюза на художниците. За кратко е заемал поста на главен художник на Българска национална телевизия. Получила множество награди, част от които лауреат на Димитровска награда от 1982 г. за филма Хан Аспарух, златен кортик на Министерство на отбраната, златен медал за заслуги към Българската армия, София 100 години столица, златен медал 1300 години България,